Карлсон от покрива отново лети. Астрид Лингрен. Светът е тъй голям и в него има толкова много къщи. Големи и малки, хубави и грозни, стари и нови. А има една мъничка къща за Карлсон от покрива. Той самият смята, че това е най-хубавата къщичка на земята, тъкмо като за най-добрия Карлсон в целия свят. Дребосъчето е на същото мнение. Дребосъчето пък живее с майка си, баща си, Боса и Бетан, в една съвсем обикновена къща, на една най-обикновена улица в Стокхолм. А горе на покрива, точно зад комина? Да, именно там се намира малката къщичка на Карлсон, със своята табелка, на която пише «Карлсон от покрива». Най-добрият Карлсон в целият свят. Може би ще се очудите, че някой живее на покрива, но дребосъчето казва: какво чак толкова странно има в това? Не могат ли хората да живеят където си щат? Неговите родители също считат, че хората могат да живеят където си искат, но отначало не вярваха да има изобщо такъв Карлсон. Бос и Бетан също. Просто не искаха да допуснат, че там горе живее някакъв малък дебелчичко, който при това има на гърба си перка и може да лети. Лъжеш, дребосече, казваха Боса и Бетан. Карлсон не е нищо друго, освен твоя измислица. За всеки случай, дребосечето попита Карлсон дали е измислица, но той отвърна. Те самите са измислица. Майката и бащата бяха убедени, че Карлсон е някакво другарче на ушким, каквито си съчинява децата, когато се чувстват самотни. Горкото дребосъче, въздишаше майката. Бос и Бетан са много по-големи от него, то просто няма с кого да се играе, затова си фантазира за този Карлсон. Да, все пак ще трябва да му подарим кученце, замислише се бащата. Той отдавна си го е пожелал. След като го получи, веднага ще забрави Карлсон. Ето как дребосъчето се здоби с Бимбо и стана истински собственик на куче. Това беше в деня, когато навърши 8 години. А тъкмо в този ден майката, бащата, Боса и Бетан видяха най-сетне Карлсон. Ама наистина видяха го. Това се случи ей така. Дребосъчето устрои празнично угощение в стаята си. Беше поканил Кристер и Гонила, с които учеше в един клас. Когато майката, бащата, Боса и Бетан чуха смеха и веселата гличка, които се носеха от стаята на дребосъчето, майката предложи. Хайде да идем да ги видим, толкова са милички. Да, хайде, съгласи се бащата. Но какво видяха майката, бащата, Боса и Бетан, когато надзирнаха стаята на дребосъчето? Кой седеше край празничната трапеза, оплескан душите със сметана и се тъпчеше с риск да се задави? Един малък дебелчичко, който се провикна с пълно гърло. Опала, тралала, казвам се Карлсон от покрива. Струва ми се, че до сега не сте имали честа да ме срещнете. Да се срещнете с мен, а? Майката едва не припадна, а бащата ужасно се притисни. Да не вземете да разкажете някому за това, нареди той. Ще пазите пълна тайна. Защо? Учуди се Боси. Ви представяте ли си какво ще стане, ако хората научат за този Карлсон? Обясни бащата. Не се ли сещате, че ще иска да го покажат по телевизията? Има да се спъваме в телевизионни кабели, кинокамери, по стълбите и през половин час. Ще ни се изтърса по някой вестникарски фотограф, за да снима Карлсон и дребосъчето. Горкото дребосъче ще го наричат момчето открило Карлсон, който живее на покрива. И няма да имаме и ние на спокойна минута вече в живота си. Майката, Боса и Бетан схванаха опасността и затова всички заедно се заклеха да не разказват никому за Карлсон. Случи се така, че дребосъчето трябваше да замине на другия ден при баба си на село и да прекара там лятото. Това много го радваше, но се тревожеше за Карлсон. Не Карлсон, през това време можеше да му хрумне какво ли не. Ами ако изчезне, никога вече не се върне. Миличък Карлсон, дали обещаваш, че ще останеш да живееш на покрива, докато се върне от село? Опита го дребосъчето. Нищо не се знае, отвърна Карлсон. Аз също заминавам при баба си. Тя е много по-бабишка от твоята и според нея аз съм най-добрият внук в целия свят. Затова нищо не се знае.
Тя трябва да е полудяла, ако пусне най-добрия внук в целия свят да си върви, нали така? А къде живее баба ти? Попита Трибосъчето. В една къща, поясни Карсо. Не си мислиш, че е навън и ските по цели нощи? Трибосъчето не може да узнае нищо повече, а на другия ден замина при баба си. Със себе си се Бимбо. Колко хубаво беше на село. Трибосъчето играеше по цели дни и много-много не се сещаше за Карсо. Но когато лятната вакансия свърши, той се прибра в Стокхолм, попита се своя приятел, щом прекрачи прага. Мамо, Карсо, мярко ли се има сам? Майка му поклати глава. Не съм го виждала. Сигурно се е преместил другаде. Не говори така, сопна се Дребосъчето. Искам Карсон да остане да живее на покрива. Той трябва да се върне. Нали си имаш Бимбо? Опита се да го утеши майка му. Тя самата смяташе, че би било чудесно, ако се отърват от Карлсон. Дребосъчето погали Бимбо. И да, той ми е много добричък, но си няма перка и не може да лети, освен това с Карлсон си измислят много повече игри. Дребосъчето изтича стаята си и отвори прозорец. Карлсон, горе ли си? Провикна се той колкото му глас държи. Но не получи никакъв отговор. На другия ден Дребосъчето тръгна пак на училище. Вече беше във втори клас. Всеки следобед прекараше своята стая, учеше уроците си, оставаше прозорец отворен, за да чуе дали няма да забръмчи моторът на Карлсон. Ала не долавяше друго бълначено, освен от колите по улиците, а понякога от някой самолет, който прилиташе над покривите на къщите. Но от Карлсон ни звук, ни вест. Да, май наистина се е преместил, му беше си тъжно Дребосъчето. И сигурно никога няма да се върне. Вечер, когато се лягаше, той се мислеше за Карлсон и понякога си поплакваше тихичко под одеялото от мъка, че Карлсон го няма. Тъй минаваха дните с ходене на училище, с учене на уроци без Карлсон. Един след обед Дребосъчето седеше в стаята си и редеше своите пощенски марки. В класиора си имаше вече много, но доста марки още чакаха да бъдат залепени. Дребосъчето се зае с тази работа и скоро я превърши. Остана само една марка, най-красивата, която той си пазеше за накрая. Беше керванска марка с картинка на червената шапчица и вълка. Ах, колко е красива, мислеше си Дребосъчето и я сложи на масата пред себе си. В същия миг чу към прозореца някакво бръмчение. Бръмчение, което звучеше също като да, наистина, също като от мотора на Карлсон. И това беше Карлсон. Той се вмъкна право през прозореца и скрещя. Опала, трала, Дребосъче! Опала, трала, Карлсон! Извика Дребосъчето. Той скочи на крака и изпълнен от щастие проследи как Карлсон описа няколко кръга около лампата, преди да тупне на земята до него. Щом Карлсон изключи мотора, като завинти един малък бутон на корема си, Дребосъчето понеже да се втурне към него и да го прегърне. Но Карлсон леко го блъсна с пухкавата си ръчичка и рече: Спокойствие, само спокойствие. Има ли нещо за хапване? Няколко кюфтенца или нещо подобно, може би малко торта с каймак. Дребосъчето поклати глава. Не, днес мама не е пържила кюфтет, а торта с каймак правим само когато някой има рожден ден. Карлсон ли съм тя? И това ми било семейство. Само когато някой има рожден ден, ами ако пристигне скъп стар приятел, когато сте виждали от месеци насам, редно би било в такъв случай майка ти да се прошета. Да, но ние не знаехме, започна да се оправдава Дребосъчето. Не сте знаели, прекъсна го Карлсон. Можеше да се надявате. Можеше да се надявате, че ще дойде днес и само тази мисъл трябваше да накара майка ти да меси кюфтета с едната ръка и да разбива сметана с другата. За обед имахме шпеков салам, промолви за срамно на Дребосъчето. Може да си хапнеш, ако искаш. Салам, когато пристига скъп стар приятел, когато не сте виждали от месеци. Карлсон отново изсумтя. И щом човек посещава често тази къща, ще свикне да понася какво ли не. Дай я сам салам. Дребосъчето изтича колкото можеше по-бързо до кухнята. Майката й нямаше вкъщи, беше отишла на лекар и той не можеше да попита, но знаеше, че бива да почерпи Карлсон със салама. В иначе ни бяха останали пет парчета и той ги изнесе на Карлсон.
а Карлсон се нахвърли върху тях като ястреб. Натъпка си устата и изглеждаше напълно доволен. Е, обади се той, за салам е доста вкусен, не като кюфтетата, разбира се, но от някои хора не може да си иска прекалено много. Дребосъчето схвана, че именно той е някои хора и се това побърза да обърне разговора. Добре ли прекара при вас си? Попита той. Толкова добре, че изобщо не може да се опише, заяви Карлсон. Затова не смятам и да го описвам, добави той, като лако му ръфваше салама. И аз прекарах весело, поде дребосъчето. Той започна да разказва на Карлсон всичко, което бе правил при баба си. Толкова е добричка, добричка моята баба, завърши дребосъчно. Не можеш да си представиш как се зарадва, когато пристигне. Прегърна ме и ми притисна всички сили. Че защо? Попита Карлсон. Защото ме обича, не разбираш ли? Учули си дребосъчно. Карлсон престана да дъвчи. И ти естествено си мислиш, че моята баба не ме обича толкова. Сигурно не вярваш, че тя, като се метна в мен и ми се превръща, че в лицето ми посиня. И то само защото толкова много ме обича. Не вярваш, а? Но ще ти кажа, че баба ми има песници твърди като желязо. И ако ме обичаше само 100 грама повече, сега нямаше да седя тук, защото щеше да ме е довършила. Така ли? Удиви си, дребосъчето. Значи толкова силна била баба ти в прегръдките. Неговата баба ми го и притискала чак така, поясни той на Карлсон, но тя несъмнено го обича и винаги била добра към него. Макар понякога да е най-досадната баба на света, прибави дребосъчето, след като поразмисли. Се мърмори, че не си сменим чорапите, че не бива да се бие с Ласа Янсон и разни такива неща. Карлсон захвърли празната чания. И разбира се, не ти се вярва, че моята баба не е по-малко до сега. Ти сигурно не допускаш, че тя си навиваше будилника и скачаше от легло до в 5 часа всяка сутрин. Само за да успее да се намърмори, че трябва да си сменим чорапите и че не бива да се бие с Ласа Янсон. Нима познаваш Ласа Янсон? Изненада си дребосъчето. О, не, слава Богу, възкликна Карлсон. Тогава защо баба ти е казвала? Учули си дребосъчето. Защото е най-досадната баба в целия свят, рече Карлсон. Може би най-сетне ти е станало ясно. Как не те е срам, след като познаваш Ласа Янсон, да твърдиш, че твоята баба била най-досадната в целия свят? Нищо не знаеш ти. Моята баба по цял ден да мърмори, че не трябва да се бие с Ласа Янсон, макар и също да не познавам това момче, искрено да се надявам, че никога няма да се срещна с него. Дребосъчето размишляваше. Ама, че странна работа. Винаги му ставаше много криво, когато баба му го гълчеше. Но сега изведнъж му се стори, че трябва да се опита да удари Карлсон на земята, като изкара баба си по-досадна, отколкото беше в действителност. Щом си понамокрих краката и баба започваше да мрамори, че трябва да си смени чорапите, увири го дребосъчето. Карлсон Ким, и ти разбира се смяташ, че моята баба не е искала и аз да си сменям чорапите, а? Сигурно не се вярва, че веднъж дуфта се бегом през цялото село, щом излязох да поджапам в една локва и започна да мърмори. Смени си чорапите, Карлсон, миличък, смени си чорапите. Май не ти се вярва. Дребосъчето се поизпъчи. Че защо? Това не е невъзможно. Карлсон го путна върху един стол и се стана пред него с ръце на хълбуците. Не, явно не ми вярваш, но слушай, да ти разкажа как стана всичко. Излязох да си поджапкам в една локва, нали схващаш? И ужасно се забавлявах и тъкмо в разговора на веселбата баба дотърча и закръщята и силно, че гласът ти се разнесе из цялото село. Смени се чорапите, Карлсон, мили, смени си чорапите. А ти какво ни каза? Попита дребосъчето. И присумни ми минава, рекох тъй, като съм най-големия непослушник в целия свят, заяви Карлсон. И затова се откумнах от баба и се покатерих на едно дървото да ме рязам. Сигурно останала като попарена, предложи дребосъчето. Лечи си, че не познаваш баба ми, възрази Карлсон. Тя ме последва. Кори на дървото, слиза се дребосъчето. Карлсон кимна. Ти разбира се не вярваш, че моята баба може да се катери по дървета, а? Щом става дума за хокали, тя се покачва. Къде ли не? Смени си чорапите, Карлсон, мили, смени си чорапите, повтаряше баба и запълзя поклона, на който бях седнал. А ти какво направи? Попита дребосъчето, че какво може да направи? Рече Карлсон, смених си чорапите, не може да ми се размине. Високо горе на дървото, седнал на един тънък жалък клон, с риск за живота си бях принуден да си сменя чорапите. Сега вече излъг, и смя се дребосъчето. Горе на дървото ми си имал чорапи за смяна.
Прави, че си глупав, упрекна го Карсон. Не съм бил имал чорапи, които да сменя. Той дръпна нагоре крачалите на панталоните си и посочи дебелите си крачка обути в раирани усукани чорапи. А това какво е? Попита той. Това не са ли чорапи? И то два броя, ако не ме лъжат очите. И аз седнах на онзи кон и ги смених, като надянах левия чорап на десния си крак, а десния чорап на левия крак. Дали би да се съмняваш, че не съм направил това, и то само за да угодя на моята стара баба. Добре, мамо, това краката не са станали по-сухи, отбеляза дребосъчето. Нима съм твърдял подобно нещо, каза Карсон, а? Ех, но тогава, запъна се дребосъчето, ти си сменил джорабите си съвсем на празно. Карсон кимна. Разбрали сега кой има най-досадната баба в целия свят? Твоята баба мърмори, защото е необходимо, като си има такъв непоправим внук като теб. Моята баба е най-досадната в целия свят, защото ме хока съвсем без причина. Ще се побере ли това най-сетне в твоя нещастен череп, а? Но после Карлсон се разсмя неудържимо и потупа дружески дребосъчета. Хопала, трала, дребосъче, провикна се той. Айде да зарежем бабите си и да започнем да се забавлявам. Крайно време е според мен. Хопала, трала, Карлсон, и аз мисля така, съгласи се дребосъчето. Да си получил някоя нова парна машина, попита Карлсон. Помниш ли колко беше весело, когато вдигнахме унази във въздуха? Нямаш ли новата да го направим пак? Но дребосъчето не беше получил друга парна машина и Карсон се нацупи. За щастие обаче той се гледа пръхо смукачката, която майката на дребосъчето бе забравила стаята му, след като я бе изчистила. С радостен ви Карсон се спусна към нея и натисна копчето за пускане. А познай кой е най-добрият пръхо смукачо чистач в целия свят. И той се залови да чисти се сила. Ако около мен не е чистичко и успретнато, няма да игра. Провикна се Карлсон. На тази мръсотия трябва да се сложи край. Какъв късмет имате, че във вашия дом е дошъл най-добрия прахосмокочистач в целия свят? Дребосъчето знаеше, че майка му бе минала с прахосмокачката навсякъде из стаята и каза на Карлсон, обаче той презрително се засмя. Всеко му е известно, че жените не знаят да боравят с такива апарати. И така трябва да се върши тази работа. Заяви той и започна да чисти с прахосмокачката. Едно от тънките бели пердета, което с леко съскане, изчезна в нея почти до половината. «Чакай, спри!» – извика дребосъчето. «Пердето е много тънко, не виждаш ли, че заседна в прахосмокачката? Престани!» Карсон свира мене. «Добре, щом ти се живее, смет и мръсотия, твоя воля!» Без да изключи прахосмокачката, той започна да търпа и тегли пердето, но то здравата се бе напъхало вътре и прахосмокачката не искаше да го пусне. «Се опавай», каза Карсон на прахосмокачката, «защото насреща си имаш Карсон от покрива, най-добър е поддърпане на въже в целия свят». Той дръпна силно и измъкна пердето. То беше почерняло и свен това, по-късено. «О, виж на какво е заприличало», завайка се дребосъч. «А, гледай, станало е съвсем черно». «Да, аз смяташе, че такова пърде нямало нужда от чистене, мърло такъв». Смъмри Карлсон дребосъчето, но след него помилва по главата. «Е, не тъгувай, от теб все пак може да излезе свестен мъж, макар да си толкова нечистоплътен. Между другото, и аз да те опръхал с мукуча малко, или може би майка ти вече го е направила». «Не, наистина не», каза дребосъчето. Карлсон пристъпи напред и насочи прахосмокачката към него. «Виж ги тия жени», поде той, «да изчисти с прахосмокачката цялата стая и да пропусне най-кирливия предмет. Хайде, ще започнем от ушите». До тогава дребосъчето никога не беше чистен с прахосмокачка. И сега, когато му се случи, изпита такъв гледевче, викаше от смях. Карсон прояви голямо старание. Той прокара прахосмокачката по ушите му, по косата и около врата, под мишниците, по гърба и по корема. Та чак до стъпалата. «На това му вика тесено чистене», поясни Карлсон. «Само да знаеш как гадаличка», рече дребосъчето. «Да, за това всъщност би следвало да платиш допълнителна такса», заяви Карлсон. След това дребосъчето поиска да направи есено чистене на Карлсон. «Сега е мой ред. Ела да ти изчисти ушите с прахосмокачка». «Няма нужда», възрази Карлсон, «защото аз си ги измих през септември миналата година. Тук има много по-спешни задачи». Той хвърли поглед из стаята и се зря марката на дребосъчето, оставане на масата. «Палки отвратителни къщите хартия са пръснати наоколо и замърсяват всичко», възмути се Карсон. И пред ние дребосъчето успее да го спре, прахосмокачката вече беше покълнала червената шапчица.
Тогава дребосъчето изпадна в отчаяние. Марката ми, извика той, ти ми смука червената шелчица, никога няма да ти го простя. Кърсън изключи прахосмукачката и скръсти ръце на гърдите си. Прощавай, промови той. Прощавай за това, че съм добър и изпълнен желание да ти помогна. Че съм малък чистофайни, който иска да прави живота си само добрини. Прощавай за това. Думите му прозвучаха, сякаш Карсон всеки миг щеше да се разплаче. Всичко е за тоя, дето дух, продължи той с трепереж глас. Никаква благодарност, само хокане и хокане. О, възкликна дребосъч. Искам да ти е мъж, но разбираш ли, червената шапчица? За каква вехта червена шапчица дигаш тази врява? Попита Карсон вече без да хленчи. Ами за тази от пощенската марка, обясни дребосъчето. Най-хубавата ми марка. Карсон застана неподвижно, потънал в размисъл. Сетне очите му засвяткаха и той си ухили хито. Ха, познай кой е най-изобретателният съчинител на игри в целия свят. И отгътни на какво ще играем. На червените шапчици е вълка. Ушкин прагосмокачката е вълкът, а аз съм ловецът, който идва. Разпорва му търбухът и хоп, червената шапчица излиза оттам. Той бързо се огледа наоколо. Да имаш под ръка някоя брадва, тези прахосмокачки са твърди като желязо. Дребосъчето нямаше брадва и това искрено го радваше. Не може ли просто да отворим прахосмокачката, пък да си мислим на ушким, че сме разхорили търбуха на вълка? Ако решим да шмекируваме, може, рече Карсон. Макар, че обикновено, когато боря вълчи търбуси, не постъпвам така. Но след като в този окаян дом лисат всякакви сечива, ще играем на ушким. Той се пръсна покорен върху прахосмокачката и захапа дръжката й. Лопачка такава, провикна се Карсон. Защо глътна червената шапчица? Дребосъчето си помисли, че Карсон съвсем се вдетинява с подобни наивни игри, но все пак му беше весело да ги гледа. Спокойствие само, спокойствие, мила червена шапчице, крещеше Карсон. Сложи си шапката и галошите, защото сега ще излезеш оттам. После Карсън отвори прахосмокачката и взе, че изтърси върху килима всичко, което се намираше в нея. Образува се голяма и отвратителна сива купчина. Олеле, трябваше да изсипеш този буклук в някаква кисия, разтревожи се дребосъчето. Кисия ли? Те ли е в приказката? Попита Карсон. Да не би там да пише, че ловецът разпаря търбуха на вълка и изсипва червената шапица в една кисия, а? Не, съгласи се дребосъчето, но наистина няма такова нещо. Е, тогава не се обиждай, заяви Карсон. Не се опитвай да измислиш неща, дето ги няма, защото така няма да играе. Повече не можа да издума, защото откъм прозореца подухна лек ветрец и вдигна доста прах право към носа му. Той се разкиха и кихна точно върху купчината прахоляк. Кихавицата му отнесе една хартийка, която полетя над пода и падна точно пред дребосъчето. Ето я червената шапчица, извика той и побърза да вдигне прашната малка пощенска марка. Карсон изглеждаше доволен. Така правя аз, рече той. Оправям нещата само с едно кихане, та сега може би ще престанеш да хленчиш за червената шапчица. Дребосъчето със задоволство избърза праха от пощенската марка. Тогава Карсон продължи да киха и от пода се вдигна цял облак прах. А познай кой е най-добрият кихач в целия свят. Изпъчи се той. Мога да изкихам всичката прах по местата й. Почакай, ще видиш. Дребосъчето не го слушаше. Единственото му желание беше да залепи своята марка в класьора. Карсон стоеше и кихаше, обгърнат от облак прах. Кихаше ли, кихаше. И когато се накиха, почти цялата купчина прах беше изкихана от пода. Виждаш ли, че нямаше нужда от никаква кисия, каза Карсон. Всичкият прах си е по обичайните места. Ред навсякъде, тъй искам да бъде. Ако около мен е чистичко изпреднато, няма да играе. Но погледът на дребосъчето не се откъсваше от марката. Тя бе вече залепена. Ах, колко беше красива! Ще трябва да ти изчисти още веднъж ушите с прахосмокачката, рече Карсон. Ти изобщо не чуваш какво ти се говори. Какво каза? Попита дребосъчето. Казах, че не е честно само аз да се бъхта и трепя, докато на ръцете ми излязат мехури. До сега ти чистих на тебе и за това няма да ти струва кой знае колко. Ако сега дойдеш горе да ми поразтребиш на мен.
Дребосъчето захвърли класьора с почтенските марки. Да отиде горе на покрива, имаше ли нещо, което той да желаеше повече? Само веднъж беше ходил на покрива в малката къщичка на Карлсон. Тогава майка му вдигна страшна олилия и извика пожарната команда, за да го свали оттам. Дребосъчето премисляше това бе толкова отдавна и сега той беше станал много по-голямо момче, което би могло да се катери на който покрив си иска. Но много му се искаше да знае дали майка му разбира това. Тя не си бе от ума и нямаше как да я попита, пък може би най-разумно би било да се откаже. Ей, идваш ли? Обади се Карсон. Дребосъчето помисли още малко. Ами ако ме изпуснеш, докато летим? Попита той неспокойно. Карсон явно не се тревожи. Ха, рече той, има толкова много деца. Дали едно повече или едно по-малко, това е просто суета. Дребосъчето се обиди не на шега. Аз не съм никаква суета и ако падна... Спокойствие, само спокойствие, заяви Карсон и го помилва по главата. Няма да паднеш. Ще ти държа тъй здраво, както правеше баба ми, защото ти наистина си само едно нечисто плътно момченце, но аз все пак като че ли те обичам. Особено сега, след като ти направих есенно почистване и прочие. Той помилва дребосъчето още веднъж. Да, странно наистина, но аз и те обичам, макар че си такъв малък и глупав. Почакай само да стигнем на покрива и така ще те прегърна, че лицето ти да посинее. Точно както правеше моята баба. Той натисна копчето на корема си, моторът се запали и Карсон хвана здравата дребосъчето. Двамата излетяха през прозореца в синевата. Скъсаното перде бавно се развяваше, сякаш да им помаха за довиждане.